Само, че ти имаш ли айрон кирка? Не. Защо си направил след вместо айрон кирка? Нямам камън, нямам пръчки. Имаш ли айрон? Да. Дай. По-скоро Ето го печения камък. другите 23 айрон ти ги оставих на тебе. Иди напред, кирка. Време ми трябва пръчки. Аз правям блокове от печения камък. Але как го изразходвам? Направих стак. Айде де. Сега изчакай, че малко ми бъгва. Да търсим диаманти днес. А ти имаш ли? Този клип ще е 5 минути, защото трябва да си играя с сестра ми, иначе ще ми вземат телефона. What? И съм напълна. Едно дръпче ми стига. Напиши ми кирка. Сега бе, сега. Малко. Ай, защото съм яростен. Ама ела да вземеш другите 23. Ма не мога! Ти не разбираш ли, че да чакам. Не сме на лов за диаманти. Идвам. Чакай ме. И идвам бе. Идвам, чекай. Вот. Тук има входче. Взех за да направя птичка. Добре. Искам да намеря къде. Ти колко айрон имаше? Доста. А за тебе? За мен си имах колкото за цяла броня и за един айрон меч. Добре. Не ми пипай броните. Добре. Само ти ги погледна. Добре, като моите са. Не, диаманти нека си направим. Ние още не сме намерили. Чекай, но къде беше пътя? Да. Да отиваме натам. На лов за диаманти. Това е точно пещерата, дек не бехме експлорвали. Не мога да го кажа. Ето, тук не сме слагали точно. Стой, имам стак. Стой на едно място. Не, натам, на другата страна. Лава! Лава! Слагам гравел, защото нямам нещо друго. Стена, да, копаем за... Другата страна? Другата страна? Как сме ги спуснали тия диаманти? Виж, някой идва тук, ама сме ги спуснали. Ти вземи всички за тебе. Да, за мене. Само за мене. Дано не чувате този шум. И на мен не ми пречи, и на вас сигурно няма да ви пречи. Как има толкова много диаманти. Това е магия. Ти ги вземи всички, аз не искам. Аз съм с айрон неща. Магия. Бягай от тук, не ми взимай диамантите. Взимаш ги. Айде бе, бегай от тук. Оно бе, само 5 лева. Има още. Чекай да сложи торч, за да ги виждам. Ти вземи всичките. Ще ги взям. Направо ще ги... Не, гравел. И нещо ми бъгна света. И почваме да копаем. Още в третата минута намерихме диаманти. Но как са толкова много? Някой 100% идва. Кой? Трябва да е някой от двамата. Имам 35 диаманта. Това е просто божествено. И мислим тук да приключа клипа. Goodbye! Да го завършим. Не е отказано да го завършим. Не мога. Ела. Идвам. Ще
кажем... Чакам към вратата. Но къде е вратата, бе? Не знам, но не мога. Ела тук, бъгва ми. Виж, няма го на вратата. Добре, и довиждане.